Господин Марион, здравейте. Ще поемете ли отговорност за случката с нападната единица Сидерова? Мога да ви кажа, защо нищо не направихте? Защо потулихте случая? Суданецът излезе от задния вход на 4-то районно. Каква е причината да излезе от задния вход? Защо го пазите? Кажете. Ще подадете ли оставка? Всичко, което е било необходимо по закон, е направено. Кое е направено по закон? Този човек може да е терорист, има снимки с автомат. Всичко има може снимки да... на бойни джипове. Нека да изчакаме да видим снимките, къде са направени. Вие потулихте, вие и Данс потулихте случая. Защо го направите? Ще подадете ли оставка? Господин Маринов, кажете, ще подадете ли оставката си? Господин Маринов, може ли да кажете нещо повече за случая в Рус? Не, не, първо да ме отговоря на мен на въпрос, ще подадете ли оставка си? Някаква отговорност, вие ще поемете ли? Ще поемете ли някаква отговорност? Какво се говорите с премиера? Не ме бутайте, господа. Никой не ме бута. Казахте, че ще има въпроси. Ще има въпроси. Говорете малко. Защо ме пускате? Страната полиция не пази. Така ли не пазите? Спокойно. Господин Марин, ще подадете ли оставката? Казах, че сме извършили всички действия, които закона ни позволява и ни задължава. Кажете. Всички действия са извършени и са съобщени и са съобщени. Мъждикан той излезе от задния вход на 4-то районно. Защо го изведох от там? Защо го изведахте от задния вход на 4-то районно? Защо не отговаряте на въпросите ми? Отговорих ви, как да не отговаря. Защо излезе от задния вход на 4-то районно? Защо го скриха? Защо скриха Мъждикан Дур? Никой не е скрит. Отговаряте на журналистическия въпрос. Да, ето, подговорите на колегата. Защо отговаряте на въпросите ми? Ма те са много въпроси. Как? Питам ви. Първи ви питам. Ами бягате в момента, защо не спрете? Защо не спрете? Там, ако се спре, ще ви отговоря. Спазвайте малко. Вие как че ще застанете да ви зададем въпроси? Вие не спряхте. Ето там ще застанем и ще ми зададете въпроси. А премиера къде? Господин Маринов, защо не уважите журналистите? А ето казах ви, че там на удобно место ще спреш, ще ви уважа всичките. Какъв е проблема? Ще поемете ли отговорност, че не свършихте нищо в този случай? Винаги съм бил отговорен и всичко върши необходимата отговорност. Значи може да подете оставка, така ли? Това ли е отговорността според вас? Вие имате ли жена? Ако вашата жена бъде нападната и преследвана по този начин, как ще реагирате? Това мисля, че... Те извън това, което ме питат. Да, извън това, което ви питаме. Жената на господин Сидоров можеше да бъде убита, ако не беше стигнал от Симеоновско шосе. Господин Цацаров, защо прокуратурата не задържа 72 часа Мъждикан Дур, който нападна Деница Сидорова и я преследва? Този човек може да е терорист. Защото прокуратурата работи по наказателно-процесуалния кодекс и наказателния кодекс. Има снимки с автомата с военни джипове. Може да е терорист този човек? Това е работа на ДАНС и се проверява. Значи ДАНС са виновни, така ли? Няма никой виновен. Как няма никой виновен? Този човек за малко не е уби. Вижте, стремежа ви да намерите институция, която е виновна, е безкрайно некоректен. Аз не съм институция. Виждаме, че просто не се върши работа. Каква работа свършихте ви? Свършил съм работата, която ми предписва закона и няма да свърша нито грам работа, която е в нарушение на закона. Едно. И второ. Упреците ви към министъра на вътрешните работи са повече от некоректни. Приятен ден. Защо? Господин Георгиев, ще подадете ли с вашата оставка? Не потулихте случая, нищо не направихте. Този Защо човек може да е терорист и избяга. Сега нямаме, къде той, знаете ли? Нямаме данни, които да сочат, че лицето има връзки с терористични организации или че е терорист. А защо Тъбе нямате получена информация от контратерористичния център, където участват Държавната агенция разузнаване, Държавната агенция... Държавната агенция за национална сигурност, Служба военна информация, Министерство на вътрешните работи. И не намерихте нищо. Няма абсолютно нищо. Лицето се е появило. Да, покажа ли снимките, където той е с калашник, където е във военни джипове? Да, происхода на тези снимки считаме, че... В коментарите пише, че той е бог на войната. И че нямаме данни тези снимки да са от места, където са водени военни действия или са правени военни обучения. Те са съвсем друг происход. От Фейсбука си той призовава към война. Казва, че е бог на войната в коментарите. Аз ви казах какво има при нас като информация. Така че... Значи ние имаме направили сме, от вас, вие нямате повече информация от нас. Направили сме всичко необходимо, което е по закон и сме работили... А този човек, къде си е здобил с този калашник? Оръжието, което е на снимките, е различно. Кое е различно? Имате достатъчно информация, виждате го, аз ви казвам. Това, което сме проверили, е така, както ви го казвам. Казват, че е различно. Кое му е различното, ме говорите? Няма какво, че кое ви кажа. Защо тръгвате сега? Елате, ще подадете ли оставката си? Може да сте изпуснал терорист?